И здравейте във втория епизод. Както виждате, те са останалите. Има още едно, което направи. И както видяхте в миналия епизод, бях намерил зъб. Добре, нека сега с нашите малки инструменти да продължаваме. Кое от всичките да направим? Алекс, я кажи. Кое е да направим? Че понеже тук си имаме един приятел. Кажи кое да направим. Кое от трите? Ето това. Добре, нека да го направим. И така започваме. Разбира се, както видяхме в миналия епизод, ще ни трябва вода. Този път съм сипал топла вода. В която да ги сложа. И за това сега ще видим какъв ще ни е късмета. Какво ще ни се падне, де? То не е много на късмет. Вижте, тук се показва нещо. Ако не знам дали го виждате. Хора, знам какво е. Това е кост на динозавър. Хора, много е странно. Ето го! Да, това наистина е кост. Чакай, това видео много бързо ще свърши. Много бързо ще свърши. И погледнете! Падна ни се нещо. Ела да го измием. Както виждате. Вижте, това си е направо цяло малко динозавърче. Вижте колко е готино. Събрахме две неща в първи епизод. Събрахме един зъб и сега събрахме малко динозавърче. Много е готино. Гледайте следващия епизод, в който ще отворим следващото, което Алекс, разбира се, ще ни каже кое да е. Айде, чао! Това ново видео много бързо свърши.